Здравей всички! Днес ще играем една игра. Добре ли сте? Днес ми купиха чисто нова стойка. Вече ги е подправя. Вече като съм готов за клипчето, айде да започваме с биене на игри. Айде. Добре ли сте, ако скърцам? Защото не съм добър от скърцване. Айде. Айде. Готови ли сте всички? Това. Мале, това е струнно. Добре. Айде да го пробваме отново. Оу! Мале. Как се прави това отново? Може ли някаква помощ? Малте. Да. Е тука. Така. Така. Как? Какво? Вече тръгваме ли? Добре. Това е странно. Но. Мале. TNT фанахме. Да. Та-да. Та-да. Фанахме го. Но. Трябва да внимаваме. Как? Трябва да съм малко по-надалече? Ма как? Можете някаква помощ. Добре, е друга игра всички. Айде се заготвяме за една друга игра. Който искате, може да разберете която игра искате да играеме. Ето тази я разбирам. Който я разбрал е много добре. Айде да започваме. Скоро ще направим 2 част 2, да.